приятели, аз съм Мими, а в това видео ще ви покажа ревю на новата ми книга Мистерии в Париж. Книгата е на Бьорн Сутлан и изглежда ето така. На картинката е изобразена ето този клоун, крадец всъщност, който се оказва след време, и Давид, главният герой. Сега ще ви прочета общо взето за какво се разказва. Бащата на Давид е писател, който подготвя поредица от пътеводители. Семейна ваканция. И затова пътува с семейството си на различни части на света. Никой обаче не предполага, че тези пътувания ще се превърнат в опасни приключения. 10-годишният Давид и сестра му Сисел ще трябва да впрегнат всичките си детективски умения, за да помогнат за разкриването на банда безскрупулни крадци и да спасят семейството си. Мистерия в Париж. В Париж нищо лошо не може да се случи на семейството Бердвик, нали? Само че Давид забелязва на улицата едни странни клоуни, които май не са никакви клоуни, а истински престъпници. Лошото е, че те бързо разбират, че са разкрити, и за семейство Бердвик настъпват трудни дни, защото престъпниците не само са доста умни, но и ужасният черен стик отново е на свобода. Аз прочетох книгата и е страшно интересна. Исках да я прочета, за да мога всъщност да я направя и ревю. Много е интересна. На издателство Фюче и цената е 6,99. Има доста глави от тази книга. Има мистерия в Венеция, мистерия в Луксор, мистерия в Анкор, мистерия в Нью Йорк, мистерия в Сидни, мистерия в Осло, мистерия в Лондон, мистерия в Париж, мистерия в Барселона и мистерия в Берген. Така че е доста интересна книга и се говори всъщност в нея, сега ще ви обясня по-подробно. Говори се за това момченце Давид, който отиват в Париж, защото майката и бащата имат годишнина по-точно. На тях е много интересно. Давид вижда на доста, когато са обикаляли и ето този маршрут, имаме и маршрут даже. Ето го, маршрута им. Когато са обикавали около Лувъра, Нотърдам, около Айфеловата кула, музей Орсе, винаги са виждали ето тези клоуни, които Давид после краде от тях един плик и се оказва, че там има таен код, който казва че ще откраднат една много известна картина от Лувъра, така че която е на Пикасо, мисля, че беше, не помня с точност, и Давид го отвличат и така нататък. Няма да ви разказвам с подробности, защото искам да ви е интересна, като си я закупите. Препоръчвам ви я силно. Илюстрациите са от Тронт Бренесен. И са доста интересни илюстрации, между другото. Има за четене, но има на повечето странички илюстрации. Ето, има страници без илюстрации, което е нормално. Ето, такъв е бил кодът, който трябва да разгадаят, но благодарение на чучо им те го разгадават. Да, много се радвам да си закупите, ако си закупите книгата, и може да ме в Инстаграм да ми публикувате с хаштага Чети с Мими. И да, това беше всичко от мен. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте thumbs up и се абонирайте за каналът ми. До скоро!